Ред Контакт е първото по рода си международно артистично шоу-състезание, което се провежда за първи път в България благодарение на нашите специални домакини, подкрепили всички сили организацията и комуникацията на състезанието при пристанище Варна и община Варна. Аплодисменти за всички. Внимание! Сега най-вече идва сериозна част, нали? А? Абе, гледай там. И така, дами и господа! Ето къде много Хайни, Султана, Павел Петров. Обидни са целите с истинско сребро, което ще видите наистина на живота. Какво е изпълнителна? 3! 2! Аплодисменти! Аре, батко! Защото е, си са обратна страна. Ако за хората отивали сме, дами и господа, уважаеми участници, аплодисменти за тях първо. Сега като отида този зрей, като гледам, си давам сметка колко общи неща има между хората и животните. Ей, сега като видях този зрей, сега ще видях къщата ми. Чакай, колко ли си? Не толкова, къщата ми не може да роди. Най-различната е ходена на Хаваите, защото на Хаваите има всичко. Пясък за децата, слънце за жената и алкули за къщата. Моята къща толкова обича да мога нечо, ще била дори да се върна от моя езика и беше падал крем. Да ти кажа. Айде да аплодисменти за Киро Острен! Ето пред това. Сашо Памен Чока, Валентин Николай. И тежка педална конструкция, която също не казва. Как ще прилети? Айде! настройки. Много видно пипат на момчетата, доста тежка конструкция, виждаме. Момчета, колко видите си летателния апарат?
Добре, това до казаха малко, ще тръгвате. 70 кг е цялата конструкция. Добре, цялата 80 метра.